They told you everything was waiting for you. They told you everything was set in stone. You're royal, you're rebel, you're more than one together. However you go, ever and ever after Розабела Бюти, дъщеря на красавицата и звяра, е много специално момиче. Тя много обича зверовете. Големи и малки, сладки и... не чак толкова сладки. Розабела, как можеш да целуваш правоят? Те са толкова... Всички животни са красиви за мен, Дарлинг. Да му се не види! Професор Румпелстилскин ми даде наказание. И сега аз трябва да преда от слама злато целия следобед. Като някакво... Товарно животно? Да! Като някакво товарно животно. Толкова е нечестно. Просто товарно животно. Пески! Да сте виждали катерицата ми, Пески? Обикновенно ме чака след часовете. Това е толкова нетипично за него. Успокой се, ние ще помогнем. Хора, имаме спешен случай. Едно любимо животно е изчезнало. И моят гекон го няма също. Добре, да се организираме. Разделете се на търсещи групи. Среща на същото място след 20. Някой откри ли нещо? Нищо не открих. Исках да помоля приятелите ми животни да ни помогнат, но и те са изчезнали безследно. Трябва да използваме главите си. Или носовете си. Последвайте ме. Не е каквото изглежда. Добре де, каквото изглежда си е. Но Румпелстилскин иска 20 бали слама, направени на злато. И имах нужда от малко помощ. Ти прекрачи границата, Фейбел. Животинките не са твои слуги. Пески! О, толкова се тревожих. Предполагам, ме смятате за лоша фея. Аз виждам в теб и доброто. Аз виждам двойно наказание. Сега за назидание ще чистиш конюшните на еднорозите цял месец. О, проклятие!